Здравейте отново. Преди малко завърши четвърти панел, където чухме водещи компании, строителни фирми, членове на асоциации, свързани с бранша. При мен в момента е господин Терзиев, който е към камерата на строителите. Господин Терзиев, чухме различни гледни точки, получи се една наистина добра дискусия. Вие мисля за първа година сте като гост-лектор на наше събитие или греша? Не е така, ама в случая. Просто в случая бяхте, не че винаги... Не, като идвали сте, да. Но да. Като гост, не са ме канали, сигурно не са преценили, че съм достатъчно добър. Винаги държим от камерата на строителите да има представител, но винаги се стараеме и това нещо да бъде интересно и да се канат различни хора, да се чуват повече гледни точки. Днес държавните институции не бяха поканени, но не успяха да дойдат. Винаги рисуват една така много по-розова картина, отколкото следващите панелисти, в случая, както и вие. Какво през последните две години се промени на пазара? Ами аз бих казал, ако говорим само за индустриалните площи, това е нещо, което е извън държавата си. Това, което според мен държавата трябва да направи, това, което завърши архитект Петров, просто трябва да създаде условия за бизнес. И аз ще ви кажа следното нещо, което е страхотно като пример и трябва да го знаете. Във всяка една държава, уважаваща себе си, да речем Германия, Франция, нещата от подаване на документите до разрешение за строеж варират между 60 и 70 работни дни. В нашата държава, в най-добрия случай, това се случва между 250 и 300 дни. И задавам прост въпрос. Когато дойде инвеститора, а както виждате има голям интерес от инвеститори и каже, искам да ми направиш логистичен склад или каквото и да било, и ние му кажем, че това ще изисква поне две години ходене по мъките с институциите, той дали ще остане при нас или няма да си дигне чуковете и няма да отиде дори в една Македония, в която нещата са по съвсем друг начин направени. Сирещо е първото, което трябва да направи. Трябва да създаде условия за бизнеса и да прави така, че той да се спазва. Това е истината. Всичко друго е ала-бала. Що се отнася по отношение на разделянето на строителния бранш на държавни поръчки и на частна инициатива, аз ви казах с две приказки. Същото се отнася и за държавните поръчки, също трябва да се създаде условия за прозрачност, за избор на правилния изпълнител и държавата да помага за този бизнес, а не да стои настрани и да казваме ние не можем. Не става. И в крайна сметка тия диалози да се случва нещо, не просто да се дойде да се кажат проблемите на маста, след което те си тръгват и така до следващото събитие. Визирам дори и закона за индустриалните зони, който трябваше да влезе още преди две години в сила. Ами абсолютно сте прави. Аз също смятам, че една много малка ниша ние не използваме, така наречено публично-частно партньорство. То има страшно много компании, които искат да инвестират, но просто искат да получат прозрачни и честни правила за ръководене и за дейността на бизнеса. Това е. Дадем ли възможност на фирмите, желаещи и възможности има страшно много, разбира се. Да. След малко, представете наши чуждестранни гости, надяваме се да се получи интересна дискусия, да се получи малко от опита на нашите партньори, то от близка Европа. Ще има представители на Гърция, на Турция, Румъния. Видях. Чудесно, това е чудесно, че ще видим какво правят хората в техните държави. Дано да вземем поне нещо от тях и да го направим. Благодаря ви много още веднъж. Благодаря.